Читалището в силистренското село Българка е препълнено с огромни кашони с храни, завивки, дрехи, играчки, учебни пособия, помощни средства за инвалиди и детски велосипеди. Всички вещи са дарени от Англия. Свързвам се по телефона с всяка фирма и питам дали желаят да дарят. Събрахме това дарение 3 месеца, а със съпруга ми опаковахме всяка една кутия. Освен към домовете за деца и възрастни, за първи път тази година 400-те кашона ще потеглят и към центровете за бездомни, болници и църкви в региона. Радвам се, че днес можем да помагаме на все повече хора тук и това ни прави много щастливи. Преди 8 години семейство Легет избира да живее в силистренското село Българка и превръща в своя мисия да помага на нуждаещите се българи. Усещането е все едно да правиш подарък на близките си, а ние тук се чувстваме като част от едно семейство. Определено те са най-големите дарители, не само за нашата институция, не само за дом Димчо Дебелянов, но сме да твърде, че са един от най-големите дарители за цялата област Силистра. Те са едно средностатистическо семейство, но независимо от това, правят всичко възможно да помогнат на хората в нужда в страната ни. Семейство Легет е и традиционен организатор на голямото градинско парти, с което набира средства за деца-сираци в Силистра. Тази есен купонът ще се проведе за седми път.